И здравейте, хора! Днес ще показвам как се правят мисии. Само две ще направим, но пак е нещо, защото другата трябва да играеш 2 часа. Това всеки го знае. Но някои мисии може да не ги знаят някои хора и така. Вижте, влизате в свят без хора. Отивате на Олдър. Правите си трафик карс на най-отгоре, да има много коли. Отивате на някоя граница. Сега ще ви покажа. Ето така. Хоп, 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 спирай кола. Заставате така. И чакате, например, ако пиеш 12, чакате да 12 пъти да ви даде 50. Така. Значи, пускате на Max Traffic Car, да има много трафик. Ето пак ви показвам. Влизате тук в менюто, където излизате. Отивате на Older и пише Traffic Cars Decinti. И го увеличавате на макс. Така, проверяваме колко има вече. Само още 5. Така. Това е доста бърза мисия. Вижте, само още 2 остава за... Няма и 1 минута дори. Хоп, айде, готови сме. Сега излизаме. Така. Взимаме тир. Ако нямате тир, пробвайте да купите. Например, продавалника или ако имате пари в това. Оттам къде си купуват колите. Така. Влизаме в българския сървър. Така, чакаме да заради. Ако има някой страничен шум, хора, извинявам се много. Ето тук, показвам където цъкам. Има телефонче. Натискате го и виждате ето тук, един тир с ремарке. Натискате и, например, съжалявам колко ми е мисията. Трябва да карам с ремарке 5 км. Виждаме къде има 5 км. Ето. На картата ще ви излезе едно, къде ти показва къде е ремаркето. То малко бъгва тук, като влезе в летището, ама... Така. Така, трябва да влезе в летището. Сега отивам да си взема ремаркето и покажа зелената точка, където е. Чайте, че малко бъгва с този тир. Много голям. Закрива целия екран. Сега трябва да сме ето така. Даваме назад където е ремаркето и трябва първо да си мушнеш задницата под ремаркето. И то се закачва автоматично. Сега. Излиза ви още една оранжева чертичка на мапа и пак така правите. Пак карате по нея. Чакайте, че аз не съм некадърен. Да знаете, моят тир е 963 коня. Може и по-малко, но аз искам да ги правя по-бързичко. И хора, внимавайте, защото като се обърнете и ремаркето, ако ви е обърнато, вече не мога да го вземете. Трябва да рестартирате и да направите нова мисия и пак всичко наново. А може с това 5 км да ви изчезне и трябва да правите по-дълго или по-късо. Така.
Сега в моят случай трябва да откарам ремаркето в пустинята. После ще е малко трудно да паркираме ремаркето, ама ще видим как ще го направим. Але ама наобързо се мърда това ремарке. Ето как сега аз направих. Внимайте да не се обърнете. Хоп, нека си се възвърнах. Благодарим на играта. Нека си се възвърнах, ама е топ. Си се възвърнах. Хо-хо-хо. Така. Извинявам се от страничните шумове, но просто нямам как. Няма време да съм сам. Така. И да видим още колко ни остава. Това било много малко, бе. Може и да е лесно паркирането, ама ще влезе отвътре. О, някой влезе от мене. Добре, наближавам завоя, трябва да внимавам с тази скорост, да не се обърна. Кой някакъв пише от тук, съм най-бърз. Чакайте аз да не изкарам гол в двойката. 1700 коня, да види кой е най-бърз. Внимайте, че тира и да му сложиш спирачки, да не му сложиш, много бавно спира. Хора. Така. Трябва да го паркираме ето точно тук. Не знам защо, но... Не ми отчита, че ремаркето е паркирано. Аз ще го обърна. Ето така. И така ще се пробвам да го паркирам. Дано само да не ми изтече времето, че ще поводея. Ето бе, хора. Вижте, паркирал съм го идеално просто. Така обръщаме.
ход слагаме напред. Чайте, че тук трудно се обръща на това пространство. Мале, хора, изтичаме времето. Така ми трябва, но то не иска да паркира. Аз като паркираме не ми го отчита. Я, хора. Защо не иска да паркира? Сега разбирам понякога да не дава, ама не всеки път. Майко, помислих, че това мога да го бутна. Някой паркирам така. Така. Yes, хора. И това беше от мене. Ето, както ще изпълнил съм мисиите. Без последните, защото трябва да играеш 2 часа. Вие може да си го направите. И това бях аз. Чао. И до нови срещи.